След няколко репортажа на КИС-13 за купчените замръзнал сняг на много места по улици и тротуари в Русе, днес от фирмата по почистване започнаха ударно да разбиват и извозват леда от централния площад. Вчера ви показахме как женска бригада раздробява на парчета по-малките купчини, останали от снегоизбутването по главната пешеходна улица Александровска. Да си припомним как една русенка коментира това, което вижда. Най-малкото не е красиво. На тази хубавата улица ремонтираха, направиха хубава градина. И сега е за един път тая кал лъснала отгоре. Кога ще се махне тая купчина сняг? Кога ще се махне ли? Зависи от времето. И от настроението. На тия, които ни управляват. Днес попаднахме на същата жена, но на централния площад, където усилено се разбиваха ледените камари. Тя е доволна от това, че сме направили репортаж, тъй като очевидно има ефект. Все пак трябва някой да се обади. Да даде някакъв сигнал, иначе не става. Трябва ли да се дава по телевизията, за да се вземат някакви мерки? Що да не се дава? Нека хората видят. И да си направят сметката нататък. Как да действат? Ето така пък изглеждаше вчера площада пред съда до фонтана. Днес камарата е разбита на парчета, а по-голямата част от снега е извозен. Има обаче немалко ледени късове, които са оставени да се стопят от само себе си. Още едно предаване да направите и утре ще бъде изчистено, ако слънцето не го прави. Да, ние вчера едохме, тук имаше... Знам, видях ви. Сега вече го нямате в купчен съд, но да. Какво остана след него? Ето виждаме. Езерце. Тук се стопи хората, как ще минават тук? Това беше всичкито, като ви задавам този въпрос. Хубаво, много хубаво, дойдоха с тракторите, с камионите, изчистихме го. И какво? Разхвърляхме го, тъй хубаво. Докато слънцето вършеше своята работа, русенци минаваха внимателно покрай разбитата камара, за да не си намокрят краката.